vai se vrna nas. Vasile. Ko? Bi to videli si tu kabe, ou. Koce. Čakaj malo, bej. Имам женски проблеми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. Толкова много искахте на тази игра и нямаше как да ви откажа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на нея, счупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в 10.BG. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк може да открите долу в описанието. А сега, приятно гледане! Играта ми бъгна! Не мога да игра! Монстър се движи като инвалид. Не мога да кола! Не мога да се бия назад! Монстър... Защо не мога да гледам назад, Васе? Не знам, щупи си врата! Васе! Айде, вратата отворена! GG. Добре, избяг. Монстър е избягал? Какво се помогни ми? Бе, добър. Аз съм умрял. Мама, хай се ръка! Хайде. Няма да играш, чао. Не бе, стига бе, стига. Няма бе, брат, това е тази простотия. Аз не съм съседа. Мисля, че като съседа те хване веднъж и ти чупи врата. Ма с тебе не съм те хващал. Така, монстре, кой си ти? Монстре, кой си ти? Искам да ходим трима. Да, окей, Коце и монстъра и шорт с мене. Давай, четирима. Четирима, да. Ето ни, това не... Аз съм с шорта само. Шорт е двамата. Не! Двама не! Двама не! Двама не! Така, трима! Не, ти просто не беше миналия път. Той беше! Да, той беше миналия път и затова искам. Ето, знаете ли как ще ви го докажа? Опа! Стой, стой, стой! Да, аз мога да цъкна всички бутони. Еми аз пъцъкъв хей. Някой май! Не, някой яде бомбонка, помислих, че се трансформира. Да, добре, всички заедно. Брат, какво правите? Пускам фенерчета. Ба, бурен топ. Кой липсва? Аз отидах напред. Коце, погледни тук. Карта. Добре, идвай. Коце с мен. И всички с мен. Всички с мен. И двамата, който е тук. Нагоре. С мен. Ще ви бия. Абе брат, аз не мога да ви различа кого да... Така. Чакай. А карта е левел едно. Ела, отключи и ела насам. Чакай. Къде? Има в някакво място с аксия нещо. Карта, а не ключ. Чакай. Си ключ в някаква... Карта втори левел? Някакъв меджей, отгоре има с аксия върху него. А, чакай, тука може да е на третия етаж. Вижте, тука обикновено има ключове в тия стай. Кво изпустил, фенерче? Две карти, втори левел, две карти, втори левел. Взимам. Първи левел ми е. Добре, елате, Коце. Шорт, Коце. Аз имам едно и две. Кой е това с мен? Аз. Шорта. Ела. Добре, аз си използвах моите обаче, така че... Насам. Тук има ли нещо? Няма. Хора, аз знам къде имах такова, ама не мога да ви глупътя къде е. Чакай. Няма. Нагоре. Така. Отключвам това тук. Нали знаете у нас стата с дупката? Да? Ето падаш долу. Там има ключ. Ето е стата! Чакай, Коце! Нещо отвори. Там има ключ. Чакай, ето, тука, отворих! Ма не, не е това. Това е с дупката! Ключ! Ето! Ключ и карта! Златен ключ! Коя карта? Аз намери ключ. Имам звучно от ключ. Златен ключ. Яс златен, ела да го активираме. Идвам. Шорт с мене. Ела надолу. Шорт. Така, само сам. Чакай, запушил вратата. Шорт, падна ли? А, ключ. Къде? Дай. Взех го. Какъв? И карта. Ама аз имам. Идвай. Те са две. Добре, ла. И аз имам една втори лево насам. О, не. Кой е той с шапката? Мисля, че той се съсед. Хора, хора, помощ. Чакай, бе, Шорт. А, ето те. А, what? Кво направи, ла насам? И аз мислих, че дойде насам. Насам. Давай, давай, давай. Брат. Тука. Насам бе! Аз ви изгуби! Майто бе, аз съм за тебе! Къде си бе? Тя се обърни се! О боже! Брат, някакъв ме следваш и избягах, защото седеше зад мен и ми кажеш... Чакай! Но ти ли беше той с шапката? Не, аз съм беше един коледен с шапката. Трябват ни два червени и един жълт ключ. Абе, какво става с тази печка бе? Тука, защо е такова във времето? Идвам да отключа.
Най-накрая намерих. А не, не съм намерил пътя. Къде е пътя? Трябва ни червен и жълт. Шорт ела, шорт. Аз знам къде е. Да ми помогнете да стигна до спауна някак си. Чакай. Шорт! Чак. Брат, взема кашонче. Ела. Хора. Да бе, кажи! Имам ключ и не мога да стигна до спауна. Как не можеш да стигнеш до спауна? Ето намерих го. Е така, защото не познам картата. Окей, отключвам. Остава само два червени. Два червени, окей. Мале, трепери. Ай, от тук, чакай. Съседа, хора, хора, съседа! Хвана ме! Тук има ли нещо? Няма. Аз бягам. Що бягаш, бе, коце? Проклет, пе***. Къде сте? Чакай, ще го привикам. Не, бе! Шорт, насам, шорт, шорт! Знаех си, знаех си просто. Къде си? Шорт? Шорт? Тука съм, бе! О, брат! Лепец. Карта. Махни се от звездата. Стой. О, тиганче, ето сега ще ме разпочава. Седи в звездата. Не знам какво е това звездата. Не, охата. Нападна на поле. Нападна спана там. Коц, шорт, ела. Ела са, сега ще виж какво ще направим. Взимаме двата... Взимаме двата червени ключа и тогава отиваме да отключваме. Добре. Ела, до третия етаж да се качим. Да, ме, ела, чакай. А, не трябваше да го казвате. Ми не трябваше. А, отворена е вратата, някой отвори! Имаме една минута! А, кочето! Не разбрахте ли честно? Фанаме, възможно. Съжалявам, пътуваш. Ти ли си бил с тази шапка, бе? Аз се сега... Абе, това е затворено! Ти по едно време ме мислиш, че Василий ме следваше мене, бе. Това не може да се отвори! Мисля, че някакъв съсед ме следва. Кога? По едно време, не знам. Майко! Коце, коце... Бягай, бягай! Ииии, смъкнах се! Добре, защо за седа се влачи? Мале, беше на косъм. Не иска да чича, брат, влачи се като някоя магаре. Не съм съседа. Още не е почнал играта да къзва Жоса. Почнал е. Монстре! Да, Shadow Pixie. Не съм! Някой го порат веднага. Давай да ходим заедно. Пак ние. Чакайте да ви кажа. Значи до леглото в едно чикмедже с будилник и с лампа има... Знам къде е, знам къде е това, знам къде е! На втори етаж, само ми трябва карта. Или не ми трябва. Аз съм едно... Имаш горе лев карта и снакач. А? От това? Аз съм, не ме шибай! Чакай. Аз съм на два. От някой се чува, от някой се чува ехо, да знаете. От някой се чува ехо. От не вярвам, не от мен. Две карти! Две карти, аз взема едната, някой да вземе другата. Аз намерих вас. А някакъв ме шиба! Нема бо тебе. Някакъв... Абе брат, то нарочно ни шиба да не източи живота. Чакай, оп, мръдни бе. Качвайте. Добре, елате нагоре, нагоре, монстъра чукте къде има. Дай му нагоре. А! Не от тука! От другата страна, от другата! От центъра, от центъра, върнете се! Ама тук да ви дрем. Има сих, чакай идвам. Който е с мене? Това... Аз съм пенсията, бе, брат, толкова ли не ме научи? Откъде да те знам? Чай са. А как ти гледаш преди? Тук има, има лепил, внимавайте. Да, съм. Ходите като телете, оба. Някой, някой, някой яде. Е, монстре! Какво стана, бе? Чакай, ритаме, някой е заключил. Тук отваря. Кой си ти? То де дорита по вратата. Някакъв ме шива, брат, ето той е. Ей, тука отсеща е. Зад е тази решетка, е тази врата, дето казваш, ама как се стига до там? Чакай да разгледам за друго. Е, това е отгоре. А, ти имаш само... Едно... Чакай, има една картина в едно чекмедже, дето е обрано на стената. Кой има една картина на око? В него. Ама аз нямам карти за тука. Васе, мисля, че голямата зала има ключ. Коя си, беше... За тебе съм. Аз ти, добре, ела след мен. Чакай, то по-тук не е да заключим. Стой, телата. Бра, тука всичко... Чай, е това го ключвам. Ела да видим тука. В библиотеката. Не. Някой е взел този ключ, да аз ви говорех. Мисля, че е в съседа. От всяка е съседа, между другото. Не съм аз, бе! Пико, аре, убийте, ме, не ще видите ги после. Вие го монстъра! Е да, ето, включиха, ето го ключа, който съм говорил. Така, къде го намерихте? Пак ви казвам. Елате в голямата зала, в една голяма попърна. Съседа, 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 внимавайте! Монстъра! Монстъра! Къде? Бигай! Къде? Ето, удри! Помощ! Бягайте! Аз съм отвън вече! Удрите го, удрите го! Дайте да го прибием! Това е шорта, шорта, шорта! Не съм аз, бе! Ето, аз бия с вас. Убихме го. Аз съм отвън в бараката.
Васил, я да отида бързо в бараката да го видя. А, значи бил Васето, Васето, значи. Да, бил навънка и излязъл. Всички бяха тук, Васе. Няма кой да си, да си освен себе си. Брат, бях за теб, ти сляп ли си? Да, пише шурта зад нас. А сега ако си нали? Наистина в бараката ли си, Васе? Нали, вече не съм. Защо не си в бараката? Защо? А, защо си излязъл тогава? Дам да ви съдиш, нормален ли си? Абе, я моля ти се, Василе. Я, здравей. Център съм вече. Не, не знам. Да, ти си разпалнал си, ти си Васе. Карта. Той, дай, ако видим Васето бой, разбрахте. Така, елате след мене. Имам карта, елате на втория етаж. А, някоя бибитка. Не съм. Монстри, къде си? Аз съм този, аз съм този очилата. Кой си ти, кой си ти? Аз съм това. Някакъв падна. Някой умря. Дигнете го монстра. Ето това, не, това е Васето, това е Васето. Не съм аз, бе! Той е! Бити го! Оставете ме, ей, животни! Гадо, бе! Ще видиш ти. Е, не кресваме. Не Елате. Вашата семка малка! Значи, когато не съм аз, съседа искате да ходите по-отделно, а когато съм аз, всички заедно! Винаги искам да ходя по-отделно. Елате сега. Да, винаги! Айде, ходи сега сам, бе! Това път е за втори. Трябва да намерим втори ключ. Втори лево карта. Вземете това лепил. Намери. Ето карта. Взимаме едно лепил. Това я намери. Ето той отвори това. Той отвори това, върна. Аз съм се... Ело, Васил, Васил! Помощ при мен, Васил! Аре, ко стана, е? Ето тук, изявлете главата и го прибим. Не. Той може да отвори решение. Ето, ето, върнете се. Елате се с мен. Върнете се. Добре, ето. Да, седете в течек меджетата на високо. Да. Ако Васил някой е взел вече. Май ни се разделихме. Май не, тук сме си всичките. Окей, отварям так. Не, аз не знам вие къде сте, нали аз ходих додолу. Ти, кой е това до мене? Кой? Къде? Къде? Ето тук съм. Ей, това съм аз. Кой се е вас след мене? Аз съм да ядеш ти трънки! Как бе? Карта, лево 3. Лево 3. Не. Той път няма! Той път няма! Кой ме удари? Монстри трябва да се добре. Ела тука. Къде си? Кой се излез, върни се. Един по-малко. Ела. Дара. Тваре. Чакай. Ей тука са. Така. Окей, какво се търси тук? Къде отиде бе, брат? Това сняк нищо не жена. Ма умник. Браво. Ето та, зад тебе си. Да, но ти издаде къде сме. Намери кила ключ. Син. Ох, деба. Пребих се. Ах, ти мазна. Монстре, ела. Стой, тук май има друг ключ. Брат, ела, знам къде са ключовете. Абе, брат, аз съм детектива, бе, аз знам къде са ключовете. Ота фа. Ела тука, ела. Изчакай, бе, да си взема това, бе. Като трябва да има още един. О, Боже, мой. Не, няма. Окей, къде си Коци? Я чайте да видя нещо. Така. Коци, аре да атакуваме. Колко ключи имаш ти? Нямам. Добре. Той Васето е проверил тука. И сигурно го е взел. Чакай да видя къде друга да има ключове. Добре, къде? Аз съм, знаеш. Най-отгоре съм. Не, избягах тебе. Където трябва. Коце, къде си ти? Ето ми. Ето ви, погледни наляво. Пред тебе съм. Някъде. Не! Браво, Коце! Къде? Ама остре, долу си. Тъмън ги намери. Окей, Коце, идвай след мене. Добре, прибих се. Ела, право да намерим. Аз се тук на някой. Ран. Заслепиха ме! По-хубаво начин. Коце, трябва да намерим втори лево карта и да отключим едно място. От кога тази игра стана толкова трудна? Тогава, дей. Чакай тука. Монстър в този хладилник. Добре, Какво се случи? Пак ме застепиха! Не може да бъде. Не, Коце, пърси мен. Кои са тия деца, бе? No life. Коце, не се внимателно слез по парапетите. Готово. Брат! Честно ли? Ела тук. Той е много добър.
Давай монстри, труш, труш. Чувам го от другата страна, бъди готов да го бием. Не ни трябва си ключ. Ето го, ето го. Удри. Гад! Не! Коце, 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 хвани го. Удри, удри, удри. Коце. Брат, защо отчите кой? Коце. Коце. Yes, yes, yes! Коце, ти си деградирал. Брат, стой до мене, къде? Следвай ме, мен ти казват. Аз само знам къде са всички ключове и ти пак не ме следваш. Брат, загуби ми, защото коцака бяга. Ууу, хвана го! Хвана го! Коце, трябваше да го убием, защо пядаше. Стой тука, бе, дете! Бе, как ма хвана пак? Коце, защо? Не, защо се задолу? Едно в едно съм. Защо ти бягаш? Така. Мале, това беше напрегнато. О, виждам го тоя. Това играе с 300 FPS, как погледам. С кое бе? Той е в горната стая. Догито. Отивам за него. Не. Тук е заключено. Окей, отивам за него. Бързо, бързо, бързо. Не, заклещих се. Той е момент. Вие него ли гледате? Да. Ако беше разбил вратата, ще беше в тази стая и те чакаше да те удари, беше. Не, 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 не. Ох! Ох! О, ох! Не. Довиждане. Кво? Отключи врата, една от последния ключ му остава сега. Последния ключ му остава? Да. Нямам. Кога се махна от тук? Еми, имаше знак, че го изяде и избяга. Ах, кат малка. Брат, той знае всичко в тази игра. Сам... Той знае мапа на изуст. Да, но не знае едно нещо. Че кампиш. Чакай сега, какво стана бе? Не, че Васето знае как да го види. Как? Така. Да, той си такова... Кво? Как ме приби толкова бързо, бе? Еми, смени си нещата много набързо. И да, избягал си. Има червен ключ в него. Избяга. Гад малка, измъкна ми се! На Сети буквално нямаше никакъв шанс. Той е много лайф и от тази игра... Сигурно 5 години вече. Не, че е имал толкова време. Той ме уби по-бързо, отколкото аз успях да се трансформирам. Ох, този накрая беше адски добър и за жалост само той успя да ми се измъкне, но убих своите приятели и съм доволен. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!